И начало. Падам. Добре, това е по-добре. Така. Правим първи опит за вдигане. Как си? Добре. Стоп! Стоп, стоп! Какво? Добре, време. И аз сега много смешен трик. Алек, така ли го оставяме? И моите коса така ли оставяме? Моите е наполовината сложена. Записваш ли? Да. Нека сега към коя камера да гледам? Към мен, към Весто, И тая вътрешната борба, която е някакси супер, вече е набъбнал тялото нещо. И трябва това да видим, как тя се бори с себе си.